Сега, казах ви, се прехвърляме в Добрич, където ни очаква Петър Петров, земеделски производител, разбира се. Добър вечер. Включвам ви, господин Петров, защото като говорим за ненаправените реформи в България, може би най-интересното е за това как в земеделието евросубсидиите станаха синоним на корупция, на изкривяване на модела на българското земеделие. Вие какво казвате? Какво трябва да бъде направено ето от новата власт, от това, може би, коалиционно споразумение? Кои са проблемите, които трябва да бъдат в радара? Ще започна с една мисъл на Роналд Рейган, която срещнах, може би, в началото, преди да влезем още в Европейския съюз, която по спомен цитирам: ако даден сектор от икономиката се развива, регулирай го. Ако още продължава да се развива, субсидирай го и със сигурност ще го унищожиш. В тази връзка, когато влизахме в Европейския съюз, много от земеделските производители се радвахме, че ще получаваме допълнителни субсидии и това ще ни помогне за по-добро развитие. В началото, естествено, субсидиите имаха такъв ефект. Закупи се нови техника, направиха се нови инвестиции и така нататък. Но в един момент тези субсидии се оказаха като дрогата. Навлязаха в сектора производители, които имаха за цел да получават само субсидии, без да акцентират върху производството. И с времето се изкривиха тези стимули. Обаче това може ли да бъде премахнато при положение, че изобщо това е обща европейска селскостопанска политика? Защото това, което вие казвате, има и други економически анализатори, които го казват, нали, да не се връщаме чак до Рейган, че субсидиите изкривяват. Но най-неприятното не е ли, че в една толкова изостанала България евросубсидиите в крайна сметка бяха ползвани само и единствено за в голямата си част за корупция, да припомняме, или за къщите, за тъщи и така нататък, за вътрешния баланс, примерно по отношение на зърнопроизводство, за това, че няма земеделие с принадена стойност? Ами в тази връзка, примерно по отношение на корупцията, аз бих казал следното. Не съм сигурен каква част от парите са отишли за корупция и каква част били разпиляни за некачествени проекти. Защото разпиляването също е проблем. Да, спомняме си историята с тиквите, които бяха... Да, точно бяха... така. Имаше и стимули за тикви, произведаха се някакви количества, заявиха се площи и накрая нищо не се разбра от този пазар и никакво развитие нямаше. В тази връзка за стимулите, това, което тръгнахме да казваме, да правим земеделие различно от зърнопроизводството. За да правим лозарство, овощарство, зеленчукопроизводство, даже и зърнопроизводство, има една компонента и това е водата. Съответно напояването. Земеделието е завод под открито небе и съответно, за да можем да се развиваме с по-малко рискове в резултат на околната среда, един от най-големите проблеми е сушата. И миналата година всички знаят, че в Добруджа и не само в Добруджа, земеделците пострадаха от голямата суша. Съответно, добивите бяха паднали. А защо в България... Нали, си спомняте колко много се говореше покрай скандалите в напоителни системи и така нататък. Само да минеш границата след кулата, виждаш Гърция как се напоява. Защо в България това не става? Значи, когато говорим за напояване, има различни решения. И съответно централната власт вижда едно централизирано решение в лицето на напоителни системи. Според мен добрите решения са децентрализирани, а не централизирани. Централизираното решение означава, че напоителни системи могат да определят цени за напояване, нямат конкуренция, монополиста на пазара и така нататък. И съответно, ако има някакви дефекти и деформации в самото управление, това ще се отрази върху себестойността, върху цените. Когато нямаме конкуренция, няма как да падат тези цени. Затова напоителни системи не е добро решение. На някои места може би да работят добре, на други места не толкова. В Европа в повечето случаи имаме такива сдружения или публично-частно партньорство. Добре, вие ще направите ли, имаме много малко време, ще направите ли предложение до екипите, които бяха, доколкото разбирам, вече сформирани за съставяне на общата коалиционна програма, ще направите ли предложение и
и за да завършим, например, по отношение на административната тежест, което не е само проблем на земеделието, изобщо на целия бизнес в България? На фона на недостига на работна ръка, не само квалифицирана и неквалифицирана, а административната тежест означава едно излишно пилеене на време, което не се използва за производство на стоки и услуги, а се използва за някакви административни изисквания, които понякога могат да бъдат облегчени, друг път напълно да отпаднат. Вече трябва да се гледат в детайли нещата, не да се говори общо. Ама вие искате общо намаляване на административната тежест, например. Дайте един пример. В земеделието какво бихте предложили да бъде облегчено? Ще дам един елементарен пример. Те примерите са много. Например, зърнопроизводителите сме длъжни да подаваме април месец или май месец справка към пожарните служби, в които посочваме площи, които ще се прибират с пшеница. Тази информация има в Държавен фонд земеделие. Всеки един производител има там досие и са заявени тези площи. Съответно, ние губим един, два или три дни да разпечатваме карти, да ги отцветяваме и да посочваме къде са полетата с пшеницата. А как е решен този въпрос, примерно в Европа? И така завършваме, господин Петров. Най-елементарният достъп на пожарната до тези площи. До тази информация, кой къде какви площи има. А как решавате проблема с липсата на работна ръка? Защото това е изключително интересна тема, която ние с Цанцон ще обсъждаме, че се вдигат заплатите навсякъде, дори в Китай. Предполагам, че и за вас не е лесно да намирате селскостопански работници. С едно изречение. В световен мащаб решенията са две, но едното ще бъде по-добро. Едното решение е внос на работна ръка, но според мен това ще е краткотрайно решение. А най-доброто решение е автоматизация, механизация, роботизация на процесите там, където е възможно. Добре, когато сте в София, ви каня в студиото, за да говорим много по-подробно. Това беше пряко от Добрич, Петър Петров, земеделски производител.